Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Minecraft Skywars и отдавна не съм ръцъквал тази мини игра, но пък виждате, че се сещам от време на време. Така, да започваме, дано имам късмет игра на нормалка. На нормалките е много по-трудно, май да се спечели. Така, опа, жуля, чайте си я взема. О, имам и две златни алки, супер. Ето така. И горе-долу за сега имам някакъв мизерен късмет. Ако успея да убия и един от тия там, без да умра, ще е много яко. Добре, ето сега. Така, убих един, който е с доста яка броня беше. Чакайте, не знам какво говоря. Так, демидж 9. Уля-ля. Така. Топич загина. Их, само че ще падне. Топич умре. О-оу. О-оу. Ялка, ялка, ялка. Така, връщам се в боя. Той ще е на малко и той ще е на малко. А така. Изи пизи, лемон сквизи. Обувки. Трябва ми броня. Вау, никой от тях няма броня. Добре. Ми... Така като гледам, имам всичко. И остава само един единствен човек. Оу, Fire Protection ли? Прекрасно. Все так, какви са? Ваното, че са диамантини. Добре, докато още имам ефекта от златната ябълка, да го убием тоя. Дали ще спечелим, а? Първа игра и първа победа, какво ще кажете? Пич, няма си измъкнеш. 4. Един хит, айде. Йес! Първа игра, първа победа. Втора игра. Не знам тази карта или поне не се сещам коя беше. Видях обаче, че има пред мен веднага чест. Опа. Така че трябва да бъда бърз. О-о. Ах ти! Кадина мръсна! Не успях да го оцеля. Много се забавих. Така. Ами да тръгаме. Ох, на мен е много шивано тук по диагонал. Си има 3 години сега да го правя този мост. Айде брат, айде. Той е лагна. Добре, какво става? Той е хак ли е? Лагва ли? Не знам, ама ще го убия. Лагва. Ми, добре. Нали умря, това е важното. Взех две златни ябълки. Оу, да, бейбе. О-оу, обаче те са с диамантени неща. Аз се радвам на златни ябълки, той диамант има нашия. Така. Абе, брат. Якаш тука. Ще ме бий той. Чай са, трябва да се регенна. Трябва да се регенна, че някой да падне долу. Потнете го. А така, аз чакам отдолу. Като кръвожадна акула. Всъщност това ще си издигна път. 5 човека само ставаме. Трябва да се възползвам. Ох, той е на 20 кръв, фак. О, фак, свършиха ми стрелите. Е, са стана лошо. Стана много лошо. Падни! Добре. Ах, че ме бута гадината! Нали знаете какво ще стане, ако дойде някой зад мен? Ела бе! Пич! Сега па той влезе. Само си разменяме ролите ние. Да!
Игра на котка и мишка. Честовете ще е филната, той е вътрешната страна. Тейм, нига. О, не. О, не. Зе файер аспект. Край, умрях. Втората игра, нямахме кой знае колко голям късмет. Все пак успях да направя нещо. Макар и да не беше кой знае колко. Чакайте, че ме чувство, че ще ме ръшнат и много ме е страх. Така, окей. Не ме ръшнаха. Скачам. О. Прекрасно. Ще си го спауна. Имам Ender Perla. Имам това. Имам и Blaze. О, красота. Красота. Това е да имаш Blaze. Така, само не знам дали това приятел, че ще дойде с мен. О-оу, о-оу. Така, шибай, шибай. Уоу! Фак. Не, идвам при теб. Фейл. Продължаваме. Тук поне честовете са горе-долу на прекрасно място и мога бързо да действам, само дано не се забавя с нещо. Ето така. Така. Цап-цап, готови сме. Единствено броня нямаме. Фак, най-важното. Нищо. Нищо. Казва дука. Добре, мога да бъда първи сега. Най-накрая ще бъда ли първи? Сега ще разберем. Мидала съм. Имам Блейз. О-оу. Проджектайл, проджектайл. И отсреща какво ще имаме? Пауър единичка, окей. Ми. Става. Така. Нещо, бибитка, не знам какво е то. Намидала съм, проблема е обаче, че съм заобиколен от много хора, които сега ще се опитат да ме убият. Кюс, нула. Ами аз ще седа тук, защитен от Блейза ми и моят верен... Не! Блейза ми умря. А не, жив е бе. Моят верен скелетън. Какво е то? Не, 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 това трябва да го спечеля, това трябва да го спечеля. Това на едно кръв остана! На едно кръв остана! О, не! Оф! Вижте го тос! На едно кръв остана, бе! Как не успях! Не, ужас! Добре, все пак завърших на трето място. Е, това ще бъде финална игра и независимо какво се случи, приключвам до тук, така че да се молим за нещо по-впечатляващо. Така... Видим. Чудя се как да игра по-предпазливо или не. Не съм от тия. Дето гледа да се пазят, така че... Атака! Е, чак там ли е това? Мале... Защо толкова далеч? Това тук не трябва ли да е остров на друг играч? Също с май да. Но... Няма никой. Why? Нищо, аз поне се здобих с броня. Сега да видим тук долу какво има. Каска. По-хубава от моята. Добре. Поне се направих горе-долу приличен. Така. Сега. Какво ще последва? Малко пошънки. Както казах, няма да бързам. Малко полшенки и... Да лепнем по един апдейт. Така, протекшн... Апдейт енчант е тази протекшнче. Супер. Projectile, fuck. Unbreaking, не. Добре.
Хиви и здрави. Да лепнем сега на меча. Трети, смайт, не. Четвърти, смайт, не. А! Първи, шапнес. Супер. 7-9 яме на това. Единичка. Не. Еми, фишън си. Сета, ще се бия с братвата. Ето така. Ми. Да потегляме. Защо го е заградил това, за бога? О, фак. Ослужнява ми живота. Не! То ще само убива! Аху! Тук имаме човек с диаманти. Всичко настигнем. Ще му влезем в гръб. Ти трябва да загинеш. Ти трябва да загинеш. Моето момиче! О, спечелих! О, аз казах нещо по-впечатляващо. И като по чудо спечелих. По убийства не съм на първо място, но все пак завършваме с победа. Мале, забелязахте ли? Започнах с победа и завърших с победа. Ау! А тия позрати игри бяха някакви... Но няма значение. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите към коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, разберете линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в личаките. Бай-бай!